Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща и темите, които ви вълнуват. Христо Пацев търси още допълнителна информация, мнение за представянето на Мик Шумахер в Формула 2 през 2020 година. Спечели шампионата, преди това спечели Формула 3. В Формула 4, Формула 3 имаше скорост, вземаше pole position и не така стояха нещата във Формула 2 през тази година. Мислите ли, че той е добър пилот и заслужава да бъде в Формула 1? Защо обаче в крайна сметка го сложиха в по-бавната кола на Хаас, а не в тази на Алфа Ромео? Представянето на Мик Шумахер беше много интересно през последния сезон във Формула 2. Имах възможност да гледам практически всички последни състезания от първенството, особено тези в които се решаваше титлата. Направиха ми впечатление няколко неща. Да, факт е, че сина на Михаил не взе нито един pole position през този сезон, за разлика от част от съперниците, които печелеха квалификации в немалко част от състезанията, се класираха и на първа редица. Факт е също така, че той се представяше по-добре в спринтовите състезания обикновено в неделя, това, когато е обърната решетката и така и така. Не е лишен от скорост при всички обстоятелства обаче, защото това бяха най-вече критиките към него. А в същото време той демонстрира много различни качества през тази година. От една страна, в по-ранните фази на шампионата демонстрира една много сериозна стабилност, увереност, постижения в дълга серия от обиколки. В финалните две състезания, обаче бих казал, даже и в финалната квалификация демонстрира една свръхнапрегнатост, едно огромно желание да спечели. Да, стигна се до един удар в квалификацията и стартира 18-ти, защото от отбора на Према също така не избраха най-добрия момент, в който да го пуснат в квалификацията. После Рос Браун коментира, че до някъде му е приличал на Михаил в някои от неговите битки за титлата, като тази, примерно, през 97-ма година на Херес. Тоест, прекомерна амбиция да спечелиш. Бореше се обаче изключително агресивно в финалната част на сезона, за разлика от така спокойното, равномерно, много умислено и прецизно представяне в по-ранните фази от шампионата. При всички случаи участието на Мик Шумахер във Формула 1 ще бъде много интересна тема през 2021 година. Дали заслужава да бъде пилот във Формула 1? Категорично да, защото няма как шампиона във Формула 2. Това може би трябва да бъде някакъв, как да кажа, неписан закон в състезанията с едноместни автомобили, шампион от Формула 2 директно да отива в Формула 1. И то така става, защото Ръсел, преди това Шарл Люклер, единствено Ник Даври всъщност от последните години не получи място във формулата, може би нямаше достатъчно добри контакти, връзки. Докато при Мик има много сериозна подкрепа, факт е, но за да постигнеш успехи във формулата и във Формула 2 не е само групата хора, които се намира около тебе, обославя твой успех. Ти самия трябва да се справиш добре. Мисля си, че той наистина успя да даде едно равномерно, едно нужно за спечелване на титлата представяне. Сега с Хаас как ще се справи до година е много интересна, много дълга тема, но Хаас може би ще бъде доста по-силен отбор от това, което са в момента. Самия факт, че Симоне Реста, главният конструктор на Ферари от предишните години, след това Алфа Ромео, сега отново Ферари ще проектира колата им, ще помогне за нейното развитие, ще проектира промените по нея, защото то шасито трябва да е едно и също. Също е много интересна тема. Да видим, аз си мисля, че той ще бъде много по как да кажа, по-добре контролира се в Формула 1 от това, което видяхме в последните състезания в Формула 2. И любопитен ще бъде и спора с Мазепин, който ще имат вътре в самия екип, защото Мазепин също демонстрира и скорост, и изключителна непоследователност и арогантност, бих казал, и на пистата по време на състезанията в Формула 2. Трудно е още да изградим абсолютно общия портрет на Мик. Изглежда в различни моменти, сякаш дори от едно
отделно първенство по различен начин неговото представяне. И пак затварям темата с това, че основните критики и съмнения всъщност към него по-скоро не са свързани с това, че той ще използва добре техниката, че ще се представи добре във Формула 1, колкото с това, че той има хъса, дори както казва Рос Браун на баща си, по-скоро с тази скорост и то в една обиколка, но да видим дали я има, дали ще я постигне, дали ще я развие. Ще получи отново сериозна помощ Гюнтер Щайнер, един от най-опитните в крайна сметка шефове на отбори. Отбора на Хас вече не е съвсем млад в Формула 1 и представянето му няма как да не бъде интересно до година, за да разкрие наистина в пълна степен онова, което може да ни покаже Мик. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.